Питате ме в коментарите дали само наследниците по закон имат право да получат натрупаните средства в универсалния пенсионен фонд на починалия. Тук се намесва силата на посоченото от наследодателя лице. Ако при сключването на договора с универсалния пенсионен фонд или след това с допълнително заявление към фонда, той е посочил конкретно лице или лица, те се наричат ползващи лица. Съответно, те имат предимство пред наследниците по закон и натрупаните суми се изплащат на лицата, които е определил той в съотношението, което е посочил в договора. Наследниците по закон получават средствата само ако посочените от наследодателя лица са починали преди него и той не е определил нови такива.